Как Берло е постигна този успех? Според мен играхме по-добре и през целия матч, и така Черно море възползвахме се от тяхните така отсъстващи хора и по време на матча имаха още проблеми, така че радвам се много за тая победа, защото всяка година отпадаме срещу така на този етап и отбора на Черно море наистина е сериозен противник и много съм щастлив. Клуба и феновете заслужават Берло да играе по-напред в турнира. Много често казвам, всъщност купата е най-прекият път към евротурнирите. Много си прав. Да, с 2-3-5 мача може да стигнеш до Европа. Надяваме се и да имаме и късмет при жребия и така да ни, колкото може, да ни срещаме Лудогорец и ЦСКА и да продължаваме напред. Ситуацията при гола, сякаш и феновете шукаха, че само да влезеш и ще падне гол. То така стана. С ЦСКА имах една-две ситуации, така не успях, но пък ето днес още с първата топка. Топката дойде точно от корнера при мен, или примерно аз се потърсих точно където трябва и стана. За което се радвам, това е така, това е плод на целия отбор, усилията на целия отбор. Радвам се, защото пореден път казвам, че вече съм четвърта година в Берло и всяка година отпадахме така на този етап срещу отбори, разбира се, къде е заслужено, къде не е заслужено. Много съм щастлив, че продължаваме напред. Берло заслужава да играе много, много напред в турнира. Да, но и ти да си част от Берло, докъдето стига. Живи и здрави, нека е така да си върша работата до декември, хората да са доволни и ще видим. Хубава вечер!